Здравейте, приятели! В днешния подкаст ще обсъдим темата за рециклирането. Кои неща извършваме правилно и неправилно. Нека започнем. Защо рециклирането все още има значение? Рециклирането е важно, защото намалява търсенето на суровини, минерали, дървен материал, нефт, което понижава енергийния отпечатък и емисиите на парникови газове от производството. Например, рециклирането на алуминий използва около 95% по-малко енергия, отколкото производството на нов алуминий. Рециклирането също така удължава живота на депата и намалява метана и другите местни замърсители. От икономическа гледна точка, рециклирането подкрепя работните места в събирането, сортирането, преработката и производството. Какво повечето хора разбират правилно за рециклирането? Много хора редовно изхвърлят обичайните отпадъци от дома си в контейнерите за рециклиране – хартия, картон, прозрачни бутилки и буркани, което е най-важното поведение за пренасочване на отпадъците. Обществените образователни кампании също са помогнали на хората да се научат да сплескват кутиите, да разделят смесената хартия, когато е необходимо, и да изхвърлят отпадъците по график. Навикът да се сортират отпадъците и разбирането, че рециклирането е полезно за околната среда, са широко разпространени. А какви грешки най-често хората при рециклирането? Най-големият проблем е замърсяването. Поставянето в потока за рециклиране на предмети, които не се приемат или са силно замърсени. Например, мазни кутии от пица, разхвърляни пластмасови турбички, пълни с рециклируеми материали, керамика, електроника и дрехи. Замърсяването причинява две основни вреди. Може да развали бали с иначе ценни рециклируеми материали и може да повреди или запуши сортиращото оборудване в съоръженията за оползотворяване на материали. Хората често разчитат само на символа за рециклиране, като приемат, че всеки предмет с триъгълника е рециклируем в тяхната програма, което не е вярно. А как да избягваме това замърсяване? Изплаквайте контейнерите, за да се отстранят остатъците от храна и течностите. Никога не слагайте рециклируеми материали в пластмасови турбички за пазаруване, за събиране от тротоара. Турбичките запушват сортиращото оборудване и могат да доведат до отклоняване на целия товар. Носете пластмасовите турбички в определените места за събиране. Отделяйте електроника, батерии, бои и опасни битови отпадъци. Не рециклирайте мазни или силно замърсени с храна хартиени отпадъци, като някои кутии за пица. Кои материали най-често се бъркат за рециклиране? Често неправилно сортираните отпадъци включват пластмасови турбички и фолио, не се приемат в контейнерите за отпадъци, полистирол, контейнери за храна за вкъщи, смазнини или изработени от различни материали, някои видове хартия с покритие или ламинирана хартия, кутии за сок, някои чаши за кафе, керамика и кухненски прибори, текстил и дрехи, както и опасни отпадъци като батерии и електроника. Тези артикули или повреждат машините, или замърсяват товарите, или нямат търсене на крайния пазар. Накрая, бихте ли дали някои практически съвети, които нашите слушатели могат да започнат да използват още от днес? Разбира се, не слагайте рециклируемите материали в найлонови турбички, връщайте найлоновите фолия в магазините, изглаждайте картона и го дръжте сух, не слагайте храна и органични отпадъци в кошчето за рециклиране, ако е възможно, компостирайте ги. Търсете продукти с ясна маркировка за рециклиране или опаковки за многократно ползване и предпочитайте марки, които посочват съдържанието на рециклирани материали. Ако имате електроника, батерии, бои или опасни отпадъци, използвайте местните програми за събиране, никога не ги изхвърляйте в контейнерите на улицата.